хора, аз съм Цеката 01 и това е втори епизод на нашата кариера с Ливърпул. И както виждате, имаме матч с Реал Сосиедад. Не можах да вземам преди този матч с Реал Сосиедад. Нито един футболист, никой не прие офертите. И за това да отиваме към матча. Отборът, с който ще започнем, същия, с който започнахме миналия матч, няма промени в състава. И да видим дали ще победим. Лошо! Ако не бяха вкарали сезоната, уникално ще стане. Дани Старич! Удар на Дани Старич! Пропуск! Дани Старич взе тази топка. Пас към Ада Лалана. Удар на Лалана! Центриране! Джордан Айп остана под топката. Защо точно той трябваше да е там? Той е много нисък. Пах ти, те тия не са в защитата следващо. Едни хора свърши първото по време, 0 на 0, накрая ги натиснахме и можахме да отбележим гол. И да правя смени. Хора, ще направя няколко смени. Защото много си измориха всички. Мачовете са през много рядко време. Тук ще пуснем този Ожо. Алекс Тешейра влиза на място на Милнър. И това е. Няма никакъв смет, не мога вкараме. Браво, бе, момче. Айде, Джордан. Браво, момче! Джордан Айп! Пас към Джордан Хендерсън и 1 на 0. Страхотен пробив на Джордан Айп. Браво, момчета! Най-накрая успяхме да вкараме гол. Виждате просто какъв страхотен пробив на Джордан Айп. Браво, момчета! Дай му! Айде, Бентеке! Пас към Джоан. Той към Джордан Айп. Ще успее ли Джордан Айп да вкара втори си гол? Да, това е 2 на 0 за Ливърпул и втория гол на Джордан Айп в този турнир. Страхотна атака от наша страна. И наистина добър завършек на Джордан Айп. Дай му. Айде, Бентеке. Какво стана, бе? Тия вратарен, какво направи идея? Как не можах да стигна от тази топка? И ето хора, матчът свърши, поредна победа за нас втора в групите на турнира. Мисля, че играхме много по-добре от Реал Сосиедад и заслужихме победата. Виждате, имаме 7 шута, 5 в вратата, но разбира се, само 2 гола. Джордан Айп играч на матча и да отиваме към втория матч. И ето, че Рома ни предлагат оферта към Даниел Старич за 32 милиона, която аз няма как да приема. За 40 милиона може би ще си помисля, не се знае, защото Даниел Старич е важен играч. Ето, че Спартак Москва приеха нашата оферта за Куинси Промес и надявам се, че той ще приеме нашите изисквания за да дойде в нашия отбор. Евертън искат много повече от това, което съм предложил на Джон Стоунс. Ще им предложи 19 милиона. И да мога да приемат. Добре, ето че и Сток Сити искат 25 милиона за Джак Бътланд. Които аз няма как да им дам 25 милиона, защото са твърде много. Ще им предложа 14 милиона и някой играч ще им дам, да видим кой. Ще им дам Миньоле. Не видя колко пари е. Толкова. Дъно да приемат. Добре хора, ето че и Люк Шоу и Ман Юнайтед просто не мога да разбера защо така дигнаха цената. Исках ушкин 10 милиона, сега искат 18 милиона и 500 хиляди. Ще им ги дам, защото Люк Шоу е наистина много добър футболист. Ето го и младият вратар на Милан, който е на 16 години още и както знаете, той пази титулярен вратар е в истинския живот на Милан. И ще му предложа 5 милиона оферта, да видим дали ще приеме. Ето че и дойде още една оферта от Уотфорд за Лукас Лейва, която мисля, че е несериозна. Ще му искам 11 милиона, ако приемат да го взимат.
И виждате, просто Арсенал предлага 48 милиона за Фелипе Коутиньо. Хора, не знам какво да направят. Ще им контраофертирам с 50, с 60 милиона. Дадат ли 60 милиона, ще се замисля наистина Коутиньо дали да премине. Ето че и Рома също предлагат оферта за Даниел Старич, която няма как да приема. За 48 милиона може би ще се замисля. И дойде време за третия матч от нашата група с състава на Монако. Нашия състав ще е същия, с който излезахме и предишния, и по-предишния матч. И се надявам, че ще направим един много добър матч и да започваме. Добре, приятели, ето че дойде време и за третия матч на Парк де Пренс срещу състава на Монако. Да започваме. Тук не трябва да центрират. И тук вече ни поведоха, нямаше какво да направим. Просто страхотно си изиграха тъпата ситуация. Толкова не трябва да го вкараме. Айде, Джордан! То не е кой да скочи. Адам Лалана! Адам Лалана! Шут на Адам Лалана! Грикошет и отново корнер! И тука как нямаше фал, просто само това не можах да разбера. Папки, как нямаше фал тука, бе? Или хора пълно по време, волът ни е 0-0. Ще направя сме някак. Добре, момче, дай му. Айде, Адам. Адам Лалана, сам срещу вратаря. Удар на Адам Лалана и как може това да извади, бе, човек? Топка, бе. И тука за малко да ни вкарат и втори гол. Джеймс Милнър! Айде, бе, чу! Това е несериозно, бе! Как няма да биеш удар, бе, братле, бе? Гай, какви пасове си раздавам. Направо не мога се нацеля. Добре, момче. Дай му, айде, Джо. Милнър! Удар на Милнър! Удар! Айде, влезни, бе! Айде, Бентеке. Айде, моето момче. Айде! Удар на Кристиан Бентеки! Пат, до вратар, фана всичко е! Пах ти жалката работа! Е страхотно. Ни хора, паднахме. Нямам просто какво кажа, техният вратар явно е по-добър от всички други, фана 350 положения, няма да говоря за този матч. Добре, хора, ето че и Luke Shaw и Manchester United са приели нашата оферта от 18 милиона, която предложихме и надявам се да приеме да дойде в нашия отбор. Добре, хора, ето че и Emre Can дигна едно оверал, стана на 76. Хора, отново оферта за Фелипе Коутиньо, която няма как да приема, разбира се. Предлагам 61 милиона. Че Атлетико Мадрид искат Фелипе Коутиньо, просто всички големи отбори го искат това момче. Ето че има и оферта за от Севилия за Даниел Старич, която ще приема за 42 милиона. Ето че съм продал и Деян Ловрен на Нюкасъл за 13 милиона и 500 хиляди. Ето го и първия нов играч за нашия отбор, който ще подпомогне за новия сезон да спечелим титлата. Добре дошъл. Добре, хора, ето че това ще бъде всичко за втори епизод на нашата кариера с Ливърпул. Имаме една победа и една загуба в този епизод. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте един лайк и може да се събскрайнете. От мен, чао!